че и при мен пристигна най-якия от достъпният клас на Samsung, който тази година идва с по-голям и дори по-здрав екран. Изцяло забравяме за пластмасата и минаваме на стъклена задна част и алуминиева свързваща рамка, което допринася доста за премиум преживяване на една достъпна цена. Освен това, имаме същият камера сетъп от миналата година, но той сам по себе си е един от най-добрите в ценовия диапазон и към това добавяме нов, по-енергийно ефективен и дори по-мощен Exynos 1480 процесор и наистина доста добро аудио изживяване. Е, ако тези неща ви се сториха интересни, останете до края на видеото, за да разберете както плюсовете, така и минусите, както и, разбира се, моите лични впечатления от Samsung Galaxy A55 5G. Дизайна на A55 доста се е подобрил, както споменах в интрото, вече няма нищо пластмасово по телефона, не само че задната част е стъклена, ами има и Gorilla Glass защита. Но и рамката, която свързва екрана и задната част, е алуминиева. От страната на бутоните има супер удобно повдигане, там е леко обла, а в останалата си част е напълно плоска. Това допринася много за добрият захват, когато търсим бутоните и за генерално по-доброто усещане. Телефонът обаче е по-голям от предшественика и е с 10 грама по-тежък, което не прави особено впечатление. Имаме рейтинг IP67 за прахо и водоустойчивост. Телефонът се предлага в 4 цвята, които са Ice Blue, Lilac, Navy и Lemon, като моят е Ice Blue. Освен облата стана, при бутоните хубавото впечатление ми направиха и говорителите на телефона. Има един говорител отдолу и другият е горния говорител, който използваме за разговори, но произвежда доста добър звук. Също така, телефонът има слот за допълнителна памет, но пък от няколко години вече ни липсва 3,5 мм жак за аудио. Всъщност в комплекта имаме кабел за зареждане, нямаме зарядно, имаме пинче за сим картата и документация, няма кълъв или нещо допълнително. Екранът на Galaxy A55 5G е 6,6 инчов Super AMOLED с 120 Hz адаптивна опреснителна способност и резолюция 1080 на 2340 пиксела, като имаме и 390 пиксела на инч гъстота. HDR10+ поддръжка и 1000 нита пикова яркост, като върху екрана има Corning Gorilla Glass Victus Plus покритие, което го прави доста здрав. Би ми се искал обаче да имаш и един протектор на екрана, тъй като екранът е страхотен и въпреки че има Gorilla Glass Victus Plus, има доста добра защита от надраскване, по-добре да се подсигурим вместо да съжаляваме после. Предшественика беше с 6,4 инчов екран и въпреки че разликата с този е съвсем малка, на мен си ми прави впечатление. Екранът също така е напълно плосък. Имаме, разбира се, страхотни цветове, всичко работи плавно и бързо, адаптивната смяна на опреснителната способност помага нещата да се случват плавно и същевременно да не се харчи много батерия. Без значение какво гледате, всичко се вижда страхотно. Цъкане, мултимедия, социални мрежи, всичко изглежда плавно и приятно на този екран. Под него има оптичен сензор за пръстов отпечатък, който не работи особено бързо, но върши работа. Разполагаме с троен камера сетъп с 50 мегапикселова основна камера с оптична стабилизация на картината, 12 мегапикселова ултра широкоъгълна камера и 5 мегапикселова макро камера. Имаме и 32 мегапикселова селфи камера. Това е познатият камера сетъп от миналата година, но той може би е нещо, с което най-много грее Galaxy A55 5G в моите очи. Да, би ми се искало да се замени примерно макро камерата с телефото камера, както е тенденцията в последно време, но явно ще почакаме още докато това се случи. Почвам с видеото, тъй като съм изключително впечатлен от качеството на видео заснемане и стабилизацията, която има телефона при 4K на 30 кадра в секунда, тъй като това е максималната резолюция на записване на видео. Можете обаче да ползвате и трите камери, докато записвате на тази резолюция, което е супер. Преминаването от една в друга камера по време на видео заснемане става малко бавно, но качеството наистина е доста добро. Готин плюс е, че и селфи камерата може да снима на 4K на 30 кадра в секунда. Разбира се, всички камери поддържат и 60 кадра в секунда, но на 1080p резолюция. От гледна точка на снимките, резултатите са, бих казал, доста добри. Основната камера прави супер снимки на дневна светлина с много добър Dynamic Range и без почти никакъв шум в сенките. Цветовете са ярки и наситени, но не пренаситени, както сме свикнали, всъщност изглеждат доста акуратни. Ултра широкоъгълната камера прави също доста добри снимки, в дневни условия почти неразличими от основната, в нощни малко повече, но да, явно стигнахме до момент, в който в този ценови клас ултра широкоъгълните камери почти догонват основните в дневна светлина. Снимките на тъмно също са доста прилични от трите камери.
Макрокамерата става, но би ми се искало да имаме телефотокамера, която да добавя към телефона оптичен зум. Друго нещо, което би ми се искало е, ако харесвате това, което правя, да се абонирате за моя YouTube канал. Наистина, това помага изключително много на това, което правя и ще съм изключително благодарен, ако го направите. Samsung Galaxy A55 5G идва с процесор Exynos 1480 и видеочип X-Splice 530, като за България има модели с 128 и 256 гигабайта вградена памет, които са с 8 гигабайта RAM, а паметта е UFS 3.1. Телефона идва с Android 14, персонализиран от One UI 6.1, като Samsung обещава 4 години поддръжка на операционната система и 5 години поддръжка на сигурността. Иначе One UI 6.1 идва с всички приятни и усъвършенствани визуални неща, но разбира се липсват всички AI X3, които имаме в S сериите. В ежедневната работа телефон работи много плавно, всичко се случва бързо и приятно, много рядко може да се случи леко забавяне, но генерално изживяването е супер. Зареждането на приложенията става за секунди, дори и да пуснете няколко приложения няма никакъв проблем да преминавате през тях. При цъкане на игрички можем да подкараме всяка една игра, но предвид, че екрана е с висока опреснителна способност, ако искате да разцъквате игрите на повече кадри в секунда, е препоръчително да играете на средни към ниски графики и на не чак толкова тежки игри. При бенчмарковете процесора показва завидно превъзходство спрямо миналогодишният модел. Навсякъде бих казал, че в точките е с поне 15, че до 20 и няколко процента по-добър, но аз поне в гейминга не видях някакво драстично подобрение в кадрите от предния. Нещо, което ми направи изключително положително впечатление при този процесор е това, че е наистина доста енергийно ефективен. Дори и при дълго цъкане не загрява, а и не му пада производителността, което е по-важно определено. Дори и при по-продължителни стрес тестове се държеше много добре. Телефона идва и с някои предварително инсталирани програмки, които може би най-вероятно няма да ни трябват, но за щастие всичките могат да се махнат. Батерията на Samsung Galaxy A55 5G е 5000 мА, като телефона поддържа 25W бързо зареждане, като в комплекта разполагаме само с кабел за зареждане. Бих казал, че живота на батерията се е подобрил, може би само заради това колко по-енергийно ефективен е процесор. Просто ми направи впечатление как спокойно изкарва над 7 часа on-screen time, което е много добре, особено предвид големият на размери екран. Бих казал, че дори при сериозно ползване рядко се прибирам с под 40 или по-скоро 35% батерия, но реално ако го ползвате по-малко, този процент би бил дори повече. За 15 минути в контакта батерията се зарежда за около 25%, за около 30 минути на 50% и за около час и половина се зарежда напълно. Телефона не поддържа безжично зареждане. И така, уважаеми зрители, сега ще ви споделя моите финални впечатления от Samsung Galaxy A55 5G. Първото, което ми направи впечатление е, че телефона доста е излезнал от външния вид на бюджетен телефон и по-скоро прилича на S24 Plus, отколкото на A55. Оттам нататък, като комбинираме това с много готин екран, доста добър камера сетъп, добър процесор и батерия, се получава наистина един много добър продукт, който освен това има и дългогодишна поддръжка. Обичам винаги тук да изтъквам някои минуси, би ми се искало да има по-бързо зареждане, въпреки че батерията е наистина доста надежна и въпреки че са достъпен клас телефони, тези телефони вече са доста мощни. Би ми се искало да видим поддръжка за Samsung DeX, примерно. Но да, генерално този ценови сегмент, в който се намира телефона, е супер конкурентен, тъй като представлява интерес за супер много хора. И Galaxy A55 5G определено е едно от топ устройствата в него. Остана да кажете вие какво мислите за този телефон. Споделете в коментарите.